Здравейте, аз съм Димитри, а това е Бека подкаст, едно място, в което ще си говорим за това какво седи пред добрата фотография и какво остава след нея. Благодарим на Национален фонд култура, на Фотосинтезис и на Роуд. Здравей, аз съм Димитри, отново с поредната доза фотография. Днес ще зачекнем една тема, която изключително много ме вълнува. Една тема или по-скоро две подточки на една тема и ще се опитам да прелея много плавно или не, както вече си забелязал, аз съм доста разхвърляна личност. Ще прелея той ще започна с атмосфера и какво е атмосфера в фотографията и ще прелеем или ще направим този мост и ще свържим атмосферата с интуицията. Но сега искам да ти задам един въпрос, на който би трябвало да успееш да си отговориш или не. Ако не успееш да си отговориш на този въпрос, няма абсолютно нищо лошо, просто ще трябва да продължиш да търсиш отговорите. И то е следния. Кое е първото отново? Интуицията и атмосферата или атмосферата и интуицията или двете са едно или нямат нищо общо едното с другото и на теб не ти трябва нито интуиция, нито атмосфера. Ще започна с атмосферата и този епизод и тази среща ще бъде малко по-насочена към това да ти задавам въпроси, а не да ти давам отговорите. Защо го казвам? Защото мисля, че фотографията е тази добрата, която остава следи в нас като зрители, е тази, която по-скоро ти задава много въпроси. Задава ти много въпроси, без да ти дава никакви отговори. Остава отворена за интерпретация. Днес означава тази фотографска серия нещо за теб. След една седмица или след една година, когато отново я погледнеш, тя значи съвсем друго нещо. След 2 години тази фотографска серия не значи абсолютно нищо за теб. Или значи трето. Мисля, че това се дължи на интуицията. Мисля, че това също се дължи и на атмосферата. Когато говоря за интуиция и атмосфера, искам да ти кажа, че това не означава, че ти трябва или аз, или всички ние трябва да тичаме там и да казваме, излезе нещо, чакай да го штракна. Атмосфера, това не означава, когато има мъгла и ти излезеш да снимаш и казваш, вау, каква атмосфера. Може би са част от нещата, но много минимална, много малка част от това да си on point и да стреляш и да хванеш този момент или да излезеш по време на мъгла и да е всичко много, много драматично и да кажеш, вау, каква атмосфера. Мисля, че интуицията и атмосферата върват ръка за ръка. Мисля, че по-скоро трябва да започнеш с атмосфера и след това да преминеш към интуиция. Може би за теб това не работи. Може би това работи за мен. Не мога да знам. Ти ще ми кажеш. Атмосферата и това как се създава атмосфера. Атмосферата в фотографията, по принцип в моите фотографски серии, аз пак казвам отново, ще подчертая с дебела линия, че всичко това, което ти казвам, всичко това, което споделям, че е от моята гледна точка. Това не означава, отново се връщам на това, че ти трябва да бъдеш съгласен с мен. Точно обратното. Ако си не съгласен с мен, моля, дай аргументи защо не си съгласен с мен. Аз ще го приема, защото живееме в демократични времена и всеки може да прави и да коментира, разбира се, в рамки нещо, което го засяга и иска да изкаже мнение, което е супер яко. Какво е атмосфера? Как се създава атмосфера? Първо се връщам години назад и ще ви разкажа една история за моят път от
това какво е да не създавам или да не разбирам какво реално всъщност е атмосфера, до момента, в който осъзнавам какво е атмосфера, знам как да я търся, знам къде да я намеря, знам как да я провокирам и след това да направя този мост, за който много често споменаваме тук в Бека подкаст, между атмосферата и интуицията. За мен атмосферата и интуицията не са неща, които просто е така се случват и аз трябва съм там, за да ги заснема. Започвам с атмосферата много отдавна, когато съм на 13 годишна възраст, губя моя чичо Евгений. Аз съм роден в град Плевен. Моя баща се казва Димитър, майка ми се казва Ани, а пък моят любим чичо се казваше, лека му пръст, Евгений. Моят вуйчо се казва Радослав. Живи и здрави всички, моите баби, моите дядовци, те са живи и здрави някакви години вече, разбира се. Но се връщам към Евгений и аз губя моя чичо Евгений. И първото нещо, което сега в момента, ако затворя очи, дори да не ги затварям, се сещам е момента, в който разбрах, че той вече го няма. Той е починал. Чичо почина, мисля, че на 35 или на 38, едно от двете. Ще излъжа, така че няма да давам някакви много конкретни цифри. Аз се сещам обаче, че бях на 13. И много ми се е запечатало в главата, в съзнанието и по-скоро в душата момента, в който разбрах, че моят Кики, моят чичо Евгений вече го няма. Бях по къси гащи, беше август месец, бях по къс ръкав, прибирах се от площадката, качвах се в къщи, отварям вратата, имаме едно място, където е коридорче, веднага вдясно е кухнята, изключително красива кухня, светлината влизаше по един много странен и много красив начин и е много странно, че все още го помня. Там някъде седи майка ми и баба ми Цецка и ми казват: ела, защото трябва да ти кажем нещо. И не знам защо, аз знаех, че то няма да е нещо добро. Това, което направих, имаме все още един плот, който се пада така като влезеш, в ляво. Хванах двете си ръце, скочих и седнах на плота и светлината продължаваше да влиза така от терасата, която ми се падаше, която е вътрешна тераса, но пък имаше остъкление и слънцето точно там залязваше. Влизаше и така много сериозно, мисля, че към 8 часа беше. Влизаше сериозно и минаваше през майка ми и стигаше до баба ми. Няма да го забравя това усещане за не знаейки какво и как нещо приключва. Не знаейки какво означава нещо да свърши. И особено в такава крехка възраст. И мисля, че тази сцена изключително много ме е белязала до ден днешен. В момента съм на 38 години. Много, много ме е белязала и целият този environment, цялото това пространство, цялото това дишане мога да помириша все още кафето на майка ми, което седеше на една кафемашина, т.е. нямаше кафемашина, а се вареше в едно джезве. Още мога да го помириша и още се сещам леглото на Чичо, който живееше една седмица след една операция, която претърпя и така пред мен. Но вече той нямаше да бъде там. И цялата тази картинка, аз си я представям и се опитах да ви обясна чисто визуално. Някои може да стигне до нея, други могат да не стигнат до нея, трети дори няма да се опитат да стигнат до нея. Но това е момента, в който аз се срещам с атмосферата. Атмосферата е нещо, което остава за много, много, много дълго време с теб. Атмосферата не е пъпката на фотографията. Атмосферата не е слънцето. Атмосферата не е мъглата. Атмосферата не е черно и бялото. Атмосферата не е цвета. Всичко това, което изброих, са много малка част от атмосферата на дадена сцена, на даден кадър. Според мен атмосферата, или по-скоро аз съм се движил винаги в тази посока, атмосферата е едно усещане, атмосферата дори няма текстура, ти не можеш да я пипнеш, атмосферата
седи много, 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 много силно закотвена в дадена фотография или в дадена фотографска серия, но не визуално, а по-скоро ам, а, как да се изразя, не визуално, а вътрешно седи подсъзнателно в тази серия и атмосферата в дадени фотографски серии има собствен живот. И тази атмосфера, когато има собствен живот и ние стигнем до точка, в която ние можем да пресъздаваме или можем да улавяме атмосфера, т.е. всички тези компоненти, които изразихме и по-скоро да чувстваме някакви неща, когато натиснем и чуем клик. Цялата тази атмосфера, която седи отдолу под фотографската история, тя води собствен живот и допринася чисто визуално за всичко това, което виждаме в последствие. Защото фотографията, актът на фотографиране, съм го казвал хиляди пъти, то е много лесно нещо. Имаш една камера, имаш едно копче и натискаш. И не е толкова трудно да влезеш в социалните мрежи или да си пуснеш някое видео и някой да ти обясни как работи твоята камера. Не говоря за това. Говоря за това, че актът на фотографиране е изключително лесен. Въпросът е как тези изображения, които създаваме или тази фотография, която правим, защото, както виждате, не използвам думата снимка. Снимки или снимка не е равно на фотография. Една фотография носи със себе си много голям багаж. Тя може да бъде много неща, може да има изключително много пластове. И колкото повече пластове има и значи различно за всеки един от зрителите, които наблюдават тази фотография или гледат тази фотография или тази фотографска серия, колкото повече пластове има, но всички те под една или друга форма водат към есенцията и идеята на тази фотографска серия или на тази фотография, то тогава всички тия компоненти, за които говорим, за момента добра фотография и атмосфера и всичките и подразделения, то тогава ще започнем да разбираме ние като автори, че нашите неща стигат под някаква форма до някой друг. Това не означава, че всеки трябва да харесва нашата работа. По-скоро нека харесват нашата работа хората, които разбират от това, което гледат. Не е нужно да бъдем винаги и то на всяка цена оценявани от някой, но нека се опитаме да създаваме тази атмосфера и да подлагаме тази атмосфера като един пилар, който започва да изграждаме леко по леко надолу, т.е. нагоре. Нека да седи в есенцията на фотографското есе, на фотографската серия или на единичната фотография. И как тогава правим този мост към интуицията? Защото казваш сега, то говори за някакви атмосфери, за някакви пластове. Въобще има това с интуицията, има много общо с интуицията. Интуицията, според мен, или по-скоро за себе си като фотограф, това, което мога да кажа и наблюденията, които съм имал с времето, правейки фотографски серии, интуицията никога не съм я приемал като аз съм тук, сега си мисля, че трябва да снимам нещото. Намирам се някъде и аз трябва да го снимам. Интуицията започва с моите фотографски серии много отдавна. Интуицията започва с това, че аз преди да извърша фотографският акт, съм избрал темата, по която искам да работя. Това е абсолютна интуиция. Или не? Може би ти ще ми кажеш. Но преди да съм на фотографското поле, аз имам много ясна или по-скоро имам една такава граница, която съм си поставил. Имам едно начало, имам един край, имам един период от време, който си казвам, аз искам да работя по дадено нещо от септември до септември или от септември до септември 2 години. Няма никакъв проблем. Искам да е една седмица или искам да е 3 месеца, etc. Интуицията започва от това, от избора на тема. Интуицията след това е да бъдеш на някакво място, което ти си решил, но не идва лесно. Мисля, че трябва да се упражняваш. Тоест трябва да се упражняваш ти, трябва да се упражняваш ти, аз. Всеки един от нас трябва да тренира тази интуиция и трябва да тренира тази атмосфера. Не можем да оставим нещата да висят на нашия талант.
таланта е нещо много хубаво, но то е просто талант, ако не положим някакви усилия към нещото, което трябва или искаме да развиваме. Интуиция или атмосфера? Атмосфера или интуиция? Двете заедно. И кое е първо? Ако сме приключили казуса под някаква форма, семпла за атмосферата, идва време за интуицията. Имаме дадена тема. Странното при моята фотографска работа е следното. Аз не знам дали да го нарека интуиция, не знам дали да го наричам късмет, не знам дали да го наричам а, нещо, което а, се случва просто защото трябва да се случи. Преди време, когато работих по всички фотографски истории, които съм направил, а те са винаги свързани, обвързани с класическата документална фотография, която в последствие прераства към нещо малко по-дълбоко от това просто да снимаш някакви събития, т.е. съществуващи и да се опитваш да ги документираш. Не знам как, не мога да обясна, но аз знам, всъщност мога да обясна, но аз знам какво ще се случи преди то да се случи. Някои могат да го наричат интуиция, други могат да го наричат много работа и знаеки във всеки един момент от тук нататък какво би предстояло. Трети могат да не го категоризират под никаква форма, по никакъв начин. Но аз, много странно при мен беше и продължава да бъде, е, че аз знам какво ще се случи преди да се случи. Ако то не се случи, какво правим? Защото говорим за интуиция. Ако то не се случи, или ако нямаме този късмет, който сме имали, да кажем, с атмосферата, ако не сме били на правилното място и впрочие, и прочие. Какво правим, когато сме отишли, изхарчили сме един бюджет, за да правим тая фотографска серия, купили сме си камери, разполагаме или сме си взели отпуска, оставили сме в къщи семейство, приятелки, гаджета, роднини и сме решили да потеглим някъде, за да разкажем нещо, което е значимо за нас, първо за нас и след това за света. Може би. Ако то не се случи, какво правим? Ами аз имам отговор за себе си. За теб не знам. Но за себе си имам отговора. Ако нещо не се случва в рамките на хикс време, опитвам се да го създам и се опитвам да го провокирам. И ако то от само себе си не става, то тогава това, което правя, е да го насиля то да се случи. Това не означава, че аз вече не съм документален фотограф. Това не означава, че аз глася някакви неща и вече всичко онова в фотографията, за което говорим, този класическия разказ, фотографския, вече се превръща в нещо концептуално, защото аз, ти, той или онзи са под някакъв начин манипулирали това, което искаме да се случи. Точно обратното. И това ще е разговора за... Мисля, че би било добър край. Би бил добър край да отворим една скоба за следващата ни среща. Но искам да ти, преди да закрия, искам да те попитам какво за теб е интуиция и какво за теб е атмосфера. Не ми отговаряй, си отговори на себе си. Следващия разговор, който също така ще се опитам да бъде интересен, е следния. Истина ли е фотографията? Обективна или субективна? И можем да си помислим, можем да помислим на тази тема, докато не се срещнем отново с теб следващия път, тук на същото място, по същото време. За това още веднъж ви благодаря, че бяхте с мен. Благодаря ви, че бяхте с мен и за мен беше удоволствие. Адиос! Чао!